Защо мъжете не инвестират във вас? Останете до края, за да разберете как точно можете да получите това от тях. За да започне мъжът да инвестира в една жена, той трябва да вижда стойност в нея. Повечето от жените правят грешката да се стараят да покажат тази стойност на него, а не да изпитват и да излучват тази стойност сами за себе си. Какво дава стойност на една жена? Това тя да бъде добре образована, за да може винаги да има за какво да си говори с него. Да влага ресурси в своето личностно развитие, за да може да бъде емоционално стабилна. Да има широк кръг от доверени приятели, за да може той да вижда, че тя е социална и също така има подкрепа от други хора. Когато вие търсите мъж, е добре вие вече да се чувствате добре и без него. Ако това е така, той ще види, че вие сте стойностна жена и ще иска да инвестира в тази стойност. Ще иска да инвестира в своето бъдеще и да се старае да изкарва повече, за да може да застане достойно до една такава стойностна жена като вас. За още съвети последвайте ме.